всего даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ. Иисус Ты погробек живодаровав. Нине наста время, секу свещающий праведнее нас ждет судья. Но обрати се душе покаянию, яко блудница зовущи со слезами, Господи, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Спасибо и смирение, да и слушаме светото Евангелие. Мир на всички вас и духове Твоему. От Евангелиста Иоанна, свето Евангелие ще се чете. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при общи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съкнали, които чакаха да се развиж водата, що ангел Господен от време на време слуша в капалнята и раздвижваше водата, и който правидаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и болест да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! С мир на Господу да се помолим за мира от небето и за спасението на нашите души. На Господу да се помолим за мира на целия свят, за благопреуспяване на светите Божии църкви, денето им Господу да се помолим, за да се освети тази вода чрез силата и действието на Светия Дух, за да и се изпрати благодатта на избавлението и благословението родано. Господу да се помолим за този честен дом и за Божиите раби Иванка, Каджийка, Таня, Нели, Екатерина, Андрей, Камен, Петър, Димитър, Занка, Георги, Величка, Лилия, Радка, Кера, Живка, Йордан, за тяхното здраве, спасение и успех в живота. Господу да се помолим. За уния, които плават, пътуват, боледуват, страдат за плените, тяхното спасение.
Господу да се помолим, Господи помилуй, като поменем заедно с всички свети, Пресветата, пречистата, преблагословенна, славна наша Владичица Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си един други го и целият наш живот на Христа Бога да отдадем Тебе, Господи. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, чрез Твоя Свети Дух и освети тази вода и този елей, и за да служи тази служба за прощение греховете на Божиите раби Иванка, Хаджийка, Таня, Нели, Екатерина, Андрей, Камен, Петър, Димитър, Занка, Георги, Вален, Величка, Лилия, Радка, Кера, Живка, Йордан, и за освещаване този тяхен дом, Христе Боже наш, и за това на Теб слава отправяме на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, помилуй, благочестиви Христолюбив наш народ и го запази под Твоята закрила. Спаси, Господи, помилуй, високо преосвещения наш митрополит Кирил и всички православни епископи митрополити, които вярно проповядват Словото на Твоята истина. Спаси тях и нас по великата си милост, избавяйки ни от всяка неволя. Спаси, Господи, помилуй Божиите раби Иванка, Хаджийка, Таня, Нелия, Катерина, Андрей, Камен, Петър, Димитър, Занка, Георги, Величка, Лилия, Радка, Кера, Живка, Йордан, Христе Боже наш, и за това на Теб слава отправяме на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги във веки веков. Амин. О свети велики свещеномъчениче Харалампие, доблестни непобедими Христов, воине, презрятни угодниче Божий, горещ нас застъпниче, скърбите и бързи помощниче, измоли от Господа Бога да прости съгрешенията на тези наши братя и сестри, Иванка, Хаджийка, Таня, Нелия, Катерина, Андрей, Камен, Петър, Димитър, Занка, Георги, Величка, Лилия, Радка, Кера, Живка и Йордан, които са извършили още от младени с дело до днес, с мисъл, с всички свои чувства. Запази ги, огради ги с Твоите святи молитви от всякаква беда, злина, катастрофи, болест, загуба, злополука, разорение, преследване, притеснение, мъчение, ограбване, глад, нищета, нападение на лукави, страх и от душевна мъка и от всякакъв род и вид магии, тъй като поживеят на земята тики безгрешен живот, да застанат някакво десната на Господа и да влязат в вечната и блажена радост на небесното му царство. Амин. На Господу да се помолим, Господи помилуй. Освещава се този дом в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Твой Дух, Господи. Амин. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисус ти Богобек живот дарува. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисус ти Богобек живот дарува. Христос
направ, и сущи Бога.